много умно. Айде, послушай. Много послушай. Ядай сега. Айде. Браво. Браво и сега и ти. Айде. Само чекай сега. Дръж. Да не те вземе за булка. Айде бързо. Така. Айде. Бързо не точно. Виж, къде отидаха вече всичките момчета. Кое момче стигне първо, тая първо ще се ожени. Вижте моето снимка. Виждам го къде е отишъл. Душичко сладко. А моето по-далеч. Момчето на Ивет Силина. Не, ето го аз го виждам там, затъна. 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 Аз традиция. Змея и аз не знам. Значи змея, на време змея да е имало. И това е най-добрата мома. И която мома не е лазарувала. Не е там.